Добро утро! Епизод номер 388 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е привързване е равно на препятствие. Какво имам предвид под привързване? Всяко едно привързване, което имате в работата си за постигане на определен резултат, автоматично се превръща в препятствие, защото по някакъв начин тогава, когато прекалено много се привържете и искате нещо да се случи, едва ли не на всяка цена, това, което ще се случи, ще, независимо дали го осъзнавате или не, ще се прояви страхът от провал. Тоест, на всяка цена ще избягвате провала тогава, когато сте привързани към определена крайна цел. А в момента, в който се появи този страх от провал, нали, човек всъщност става прекалено напрегнат, хиперболизира всички рискове. Имаше една поговорка, че на страха, ушите и очите са големи. Тоест във всяко едно дребно забавяне, във всяко едно изпускане на някакъв малък детайл, ще ви се вижда някаква голяма драма. И общо взето, драмата или стреса, който ще си създадете в екипа, няма да се дължи на обективните факти или на това доколко има прогрес или не, а ще се дължи на едно основно нещо. И то е вашето привързване като ръководител на екип, определено нещо да бъде свършено. И естествено, пълната отдаденост към постигането на определена цел си има смисъл да бъде отдадена, т.е. тази отдаденост да бъде налична, но аз това, което съм забелязал, и ще дам конкретен пример от моята практика, че тогава, когато има определено привързване към крайната цел, това привързване автоматично се превръща в препятствие. И в началото на така на кариерата ми, свързана с провеждането на тренинги с различни менеджери, в самото начало бях изключително много привързан в това да посрещна и още повече всъщност истината беше, че исках да надмина очакванията на хората, с които работят. Тоест да има вау ефект, наистина да се провокира, да има някаква промяна в тях. Бях изключително много привързан към това да си свърши добре работата. Като свършенето на добре, разбирах, нали, добре свършена работа, да видя трансформация и промяна в хората. Без да си давам сметка, че тази трансформация и промяна се случва единствено и само от самите хора. И нещо повече, единствено и само когато те имат импулс за случване на тази промяна. И още повече, когато промяната, т.е. болката през промяната, е по-малка от болката на статуквото, защото те влизат в тренинг залата, искат да променят нещо, обаче болката от промяната е по-голяма и съответно те не се променят. И съответно това оказва негативно въздействие върху моето привързване, че, нали, всичко е минало добре, обаче реална промяна, примерно в тези ръководители на екипи, не се е случило. И това беше голяма драма лично с мен и просто исках да ви дам този конкретен пример, че тъй като съм прекалено привързан към крайния резултат, това прекалено привързване се превръща в прекалено обгрижване на хората. Тоест до някъде едно така буквално това, което наблюдавам, че сега е като плакане в ръководителите на екипи, че, нали, от прекалено обгрижване имат възрастни хора, които се държат като малки деца. Точно това ми се получаваше в началото и в тренинг залата. Прекаленото обгрижване на хората, нали, някой ден се обиди, някой ден се нарани от това, от директните въпроси, ме караше да избягвам директните въпроси. От рода на как ти лично помагаш на проблема да съществува. Тоест, имаш хора, които не се раздават на макс, не са ангажирани в работата си и се почва, на какво може да се промени от тези хора, какво може им се създаде и пълни други такива глупости. А истинският въпрос е, ако имаш хора, които не се раздават на максимум, как ти допринасяш за този проблем? И последните години, естествено, привързването ми към това да си, хората да преминат през някаква трансформация, да станат много добри ръководители и менеджери, е намаляло. В момент е нулево, според мен. Единствено тогава, когато човек има нулева привързаност към крайния резултат, само тогава може да бъде наистина добър в това, което прави. Дори мисля, че и в света на спорта, ако футболистите мислят, че на всяка цена трябва да спечелят или един отбор или дори един индивидуален спорт, ако на всяка цена човек трябва да спечели, то ще създаде страх от провал, ще създаде едно стягане, може и да спечели, нали,
само че то ще бъде по не особено създателен начин, но по-вероятно и няма да спечели, няма да си постигне целта човек тогава, когато има прекалено голямо превързване. И нали, ако трябва да направя скок във времето към последните месеци и години, имам, все още не съм успял всеки ден нали, да съм с нулева превързаност към крайния резултат. Тоест тези ръководители на екипи, с които работя, да направят положителна промена в работата си. Но честно казано, все по-често се доближавам до това абсолютно да не ме е грижа, в добрия смисъл на думата, дали ще направят промена или не, просто защото знам, че те ще направят промена, когато са готови да направят тази промяна. И това ми позволява наистина да бъда много по-директен, този студен душ да е все по-студен и все по-оздравителен, все по-полезен. Тогава, когато го няма това превързване, нали някой друг да се промени. И ако се замислите, ако направим сега препратка към вашата работа, към вашия екип, голяма част от негативните ви емоции идват точно от това, от вашата превързаност към определен човек от вашия екип или всички хора във вашия екип да се държат по различен начин от начина по който се държат. Да бъдат по-отговорни, да бъдат по-точни, да бъдат още по-прецизни от това. Превързан към нали, да видите някаква промяна в тях, нали, това ще доведе, дори по-скоро бих казал, подсъзнателно до страх от, че може да се провалите, ще се появи усещане за безпомощност, когато давате всичко от себе си, а промяната не се случва. И затова ви карам да се замислите какво е необходимо да промените у себе си, така че да скъсате тази превързаност към крайния резултат, т.е. да желаете нали, да е на вашия радар, но да не сте превързан към крайната точка. И да видите по какъв... Почти автоматично поведението ще ви се промени, почти автоматично средата ще се промени и хората това ще го усетят, че няма някакъв такъв стегнат натиск за това, че нещо трябва да се случи на всяка цена. В природата почти нищо не се случва на всяка цена. Листата си падат не на всяка цена. Дъждът вали не на всяка цена. Забележете как нещата се случват органично и естествено в природата и мисля, че екипите постигат наистина добри резултати тогава, когато позволят нещата да се случват по-естествено и по-органично. Аз това лично си го забелязвам в моята работа, когато има по-малко привързване към крайните резултати, нещата се получават по-лесно. И с това искам да завърша днешния подкаст епизод 388. Привързване е равно на препятствие. Замислете се в кои области на вашия професионален така, път или дори още по-конкретно в проблемите, с които се борите в момента, от кои ако срежете тази струна на превързването, нещата ще станат малко по-лесни, по-естествени и по-органични. Дори само за едно нещо ще ви покажа да се замислите. Сега искам да ви кажа в края на подкаста за предстоящите събития, представяне на книги и обучения. На 21 ноември 2018 в Coworking Hub Create от 18.30 представяне на книгата Студен душ за менеджери. След това на 26 ноември ще има интензивно 3-часово обучение на същото място. След това в края на месеца на 27 ноември в Гранд Хотел Приморец Бургас представянето на книгата от 18 часа и на 28 ноември ще има представяне, по-скоро не представяне, а директно обучение за ръководители на екипи еднодневно от 10 до 17.30. Информация за всичките тези предстоящи събития предполагам, че ще намерите някъде в интернет, стига, ако искате да намерите. Както и промяната в хората във вашия екип. Те ще я случат, стига да я искат. Това беше епизод 388. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.